Някой може ли ми да ми обясни какво подяли се случва в CS-а? Мисъл... What the fuck? Мисъл, напих се за една вечер и вече във... Мисъл... Какво подялите се случва в CS-а? Това не мога да си го обясна аз. В смисъл, наистина... Нали, разбирам, с нощи беше студентския празник. Но не знам дали тези от Valve са се напили или може би само аз съм се напил. В момента това е някакъв сън. Но защо това оръжие е в играта, по дяволите? В смисъл, това е R8 револвер. И всички играят с това. Всички играят с това. Нещо в момента в Deathmatch. Никой не играе с нищо друго. Само с тази глупост играят. И, о, как може тоя буклук да замества Дигъла? Кой ще би го направил? Виж, това нещо не стреля веднага. То стреля се половин секунда. Трябва да задържиш бутончето. Ти, могло. Да, могло. Значи с десния бутон се стрелял веднага с това нещо. Не мога да разбера. Наистина не мога да разбера. Какво се случва? Да, има нов кейс, който е револвер кейс. И... Явно са добавили револвер в играта. Което аз мисля, че е абсолютно излишно. Но... Нека видим поне колко е точно този револвер. Това нещо ужасно, разбирате. И са добавили някаква грозна графика, като умреш с някакви картинки. Както миналата година. Някакви снежинки, простоти. Не знам Valve... аз не знам какво да кажа за този апдейт. В смисъл, в принцип, нали, правя клипчета с апдейтовете. Обаче... Днес просто ще остава да гледате. И не мисля, че има нужда нещо да казвам, защото наистина не знам какво да кажа. В смисъл... Ви понякога сте пусти! Защо? На кому е нужно да добавя тази глупост в играта? Защо не добавихте по-хубаво оръжие, примерно MP5? Всеки чака MP5 да излезе от 100 000 години. Чакат да замести MP7-ката или MP9-ката, за да можеш да си избираш с кое да играеш. Но не, ще добавим револвер, защото това е шибан Half-Life, явно. Скиви тъй, човек. Това е смешно, е. Аз дори не се чувствам комфортно. Не знам какво подяволите е това. И не знам защо. Трябва да го добавят в играта. В смисъл, как проиграчите ще използват това смешно нещо? Кой би си казал, о да, ще дам $700 за топ пистолет? За топ бакук ще дам $700. Вместо за 500 си взема 5-7 или за 300 си взема 5-250, къде взема. Е това ще си го взема. Защото, не знам, това нещо има. Общо 16 куршума. Ти за нищо. За нищо не ти я разбираш. И левия бутон за какво му е така? Зарежда и стреля след една секунда. What the fuck? В смисъл, някой... Може ли да ми обясни? А може би, като задържиш левия бутон, взима повече демидж. Да, май с левия бутон взима повече демидж. Явно това е било идеята. Но кой би използвал левия бутон? В смисъл, ти трябва да прецениш къде ще е тоя човек след една секунда. Трябва да го следиш една секунда, за да можеш да го застреляш. Което е малко трудно. Мисля, да, понякога, нали... Това ме ще напроиграш, че не е трудно. Значи, ме ми е трудно. Мисля, аз никой не бих заменил Дигъла с тази простотия в компетитив, разбирате? Те, съотборниците ми сигурно ще ме напсуват, бе. Мисля, кой нормален човек с всички си би си взял тази простотия? О, този ме доминейтва. Вау. Дори не може да бие хедшоти, защото не чак толкова точно. Вижте, бе. Вижте къде стрелям към тия куршума. Мисъл, подявалите. Мога просто си взема Дигъл. Знаете ли какво? Си взема Дигъл, докато говоря, защото това пистолетче ме нервира. Пистолетче супер много ме нервира. Вижте, всички в сервера играят с това, бе. Пичове, вие сте боцкате, подявалите. Вие се боцкате адски много. И сега с Дигъл ще си изложа, естествено. Ай, то ме застреля супер инстанта, бе! Докато презаряжеше. Ти зурна.
Ара бе, врато, ще ми играеш с тия смешни оръжи. Ара бе, врато. Добре, уби ме. Наистина, не знам, искам да чуя вашето мнение за тоя револвер. Дори да е позитивно... What? Излязаха ми 7 терориста. Дори да е позитивно, аз съм окей с това. Не, аз съм окей, ще това е някаква шивана простия, като... Те не е за тука. Не, знаете ли какво? Сега ти си какво ще направя. Знаете ли, просто ще ви разстрелям. Без искам стрелам на хокей. Просто ще ви разстрелям. Доколкото разбрах, има апдейт и земката и калашника, обаче не ми занимаваше да го чете и да разбера точно какво е. И наистина не знам на къде отива тази игра. Мисъл, разбирам се, добавили това оръжие, добавили скинове за него, ама излагате се. Значи, да. То печава, тук що му би става глупост. Шибано оръжие той му би. О, М-ката нещо... М-ката се промени. 100% нещо променено с М-ката. 100% нещо променено с М-ката. И не мива пак. Пак не е нещо хубаво. И съм много разочарован. Значи, не стига, че пребаха трейдовете. Всички сайтове за залагане са ще ги пребаха. Всички сайтове, които са за... Като цяло... Да, такива гемблинг сайтове ще ги пребат. И сега добавиха това. Вав си прата шак с нас, разбирате ли? Жалък. Наистина... Ха! Наистина! Това е най-лошият апдейт на CS, който се е случил някога. Поне за мен. Ще закорвам, защото си... Вижте! Вижте ли за какво става въпрос? Вижте ли за какво става въпрос? Топ пичага! Просто се мъчи да му убие 100 години, разбирате ли? Оле-ле, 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 оле-ле... И дори сензитивите са ми пребали, и целите настройки на играта са ми пребали. Защото, да знам, защо не? Влизам се в играта и си гледам, съвсем различни настройки. Мисля, въобще не бяха тези моите, 1.4. Аз не играх с 1.4 даже, май бе. Аз играх с 1, не с... Може би съм играл с 1.4, всъщност съм мисля. Също бе, съм играл с 1.4. Да, може би, 1.6 всъщност съм играл или нещо такова. Да, ами цялата игра е съвсем променена, дами и господа. Аз повече няма да храна. Ще приключвам с това клипче, това беше апдейта. Снощи беше 8 декември, студентския празник, честито на всички студенти на Патерици. Надявам се снощи се размазали, защото аз се размазах в плаза. Направо се убих тук, няма да сложа снимка, защото не ми се занимава. Но в Facebook, ако ме имате, мога видите снимки в Инстаграма ми. Инстаграма ми е веном долу на 9 часа, но влезте там и гледате глупо си хубаво. Това е всичко от мен. Чао, пичове. Дано да ви хареса револвера все пак. Ха-ха! О, дали ще ми дропне кутийка? О, не ми дропна. Дейо.